името на Отца и Сина и Светия Дух. Възлюбени Господа, брати и сестри, с благословението на Негово високо преосвещенство, Световарненският и Великопреславски митрополит Йоан, днешният празничен ден, когато Светата Църква възпява Архангел Михаил, който е и патрон на този храм, с цялото ангелско воинство, съм честит да отслужа литургията на храмовия празник на този великолепен, древен, намолен храм, който е и една витезда на град Варна, витезда, в която целокупният български народ, граждани на благодаруваният град Варна, са имали радост от тук да отидат в Царството Божие, да наследят вечното и непреходно Божие царство. Почитатели на празниците, настана пресветлото тържество на безплътните сили, което превишава всяко слово и всякакъв разум, озарявайки с пресветлите си зари целия свят. Когато не са с телесна природа, но с природа неосезаема и духовна, те светят със светлина от самия Бог. С трепет те стоят около Божия престол и трепетно покриват с криле лицата. С непреставащ глас възнасят към Бога трисветата песен и казват: Свят, свят, свят е Господ Саваот. Цялата земя е пълна с Неговата слава. Удостоени с тази радост поради божествения блясък, едни от тях се наричат престоли. Върху тях почива славата и властта на триипостасният безначален Бог. Други пък се именуват херовими и серафими, които са шестокрили, четиризрачни и многооки. Трети се наричат сили и власти, четвърти господства и начала, а други ангели и архангели, безчислени воинства. Всички служат според своето предназначение и за всяка служба те имат свой ред. Едни стоят винаги пред Божията слава, а други биват изпращани на служение при живеещите на земята. Някои за наказание и възмездие на нечестивите, а други да напътват верните към спасение и радост. Например, някога в Синайската планина чрез ангел беше показан на боговидеца Моисей образът на Пресветата Богородица. Капината, която гори в огън, но не изгаря. И пак на същия Моисей Бог показа в планината, като разкри чрез ангел устройството на скинията. Показа и двата херовима, осеняващи двете страни на олтара. Бог се яви на същия този Моисей, когато му се молеше и казваше: Господи, ако съм спечелил благоволение пред Тебе, яви ми се сам, за да Те видя ясно и да разбера, че съм намерил милост пред Тебе. А Господ му рече: това, за което се помоли, ще сторя, защото Ти спечели благоволение пред мене. А Моисей рече: Господи, покажи ми славата си и ще разбера, че съм се удостоил с милост пред Тебе. Господ му отговори: не можеш да видиш лицето ми, защото е невъзможно за човек да види лицето ми и да остане жив. Но ето място при мене. Застани на скалата и аз ще те покрия с ръката си, докато отмина. И когато си сваля ръката, ти ще ме видиш откъм гърба, а лицето ми няма да бъде видимо за тебе. И когато Моисей видя застанена страна за славата Божия, лицето му засия по-силно от слънчевото сияние. Той закри лицето си с покривало и така говореше на народа, понеже не можаха да гледат лицето му поради блясък. Също и великият пророк Исаия казва: аз видях Господа, седнал на висок и издигнат престол. Серафими стояха около него. Всеки от тях имаше по 6 крила. Те пееха високо трисвятата песен и казваха: Свят, свят, свят е Господ Саваот. Цялата земя е пълна с Неговата слава. Същият Исаия пак разказва:
Когато юдейският цар Езекия боледуваше, против него тръгна асирийският цар, за да превземе града му. Царят бе тъжен поради предстоящата битка срещу града и се помоли на Господа Бога. О Господи, спомни си, че аз ходих пред Твоето лице вярно и предано на Тебе със сърце и върших онова, което беше угодно на Тебе. И рече му Господ: не бой се, не ще влезе онзи в този град, нито ще сложи в него стрела и щит, защото аз ще защитя града ти и ще го спася заради себе си и заради моят раб Давид. Тогава слезе ангел Господен и погуби 185 000 души от асирийските пълчища. Като станаха сутринта, намериха всички вече мъртвите тела. Ето такава е силата на тези безплътни и божествени служители. Началник на всички тях е великият архистратик Михаил, воевода на безплътните сили. Един от ангелите бе получил от Бога власт за управление и надзор на земния порядък. Той не беше създаден от Бога нито лукав, нито зъл, но добър. И като беше удостоен с благост, той превърна своята благост в злоба и се изпълни с гордост. И така, като започна да си мечтае, той намисли да се противи на своя Творец и Бог. Архистратик Михаил не можеше да понася неговата гордост и самовъзвеличаване. Той и заедно с него всички безпътни сили го сринаха на земята в едно с отпадналите и подчинени на него ангели. Щом се лиши от божествената светлина поради злобата си, той стана началник на тъмнината. Подхвърлен на проклятие, той бе лишен от същността и красотата на ангел и стана зъл дух. Той сам си заслужи вечна мъка. И наистина, злобата е несъвместима с божествената благост. Чуй сега как евангелист Йоан много ясно казва във видението си. Стана война на небето. Архангел Михаил и цялото му воинство воюваха с змея и го лишиха от достоинството му. Също и светия апостол Юда, брат на Яков, каза: а великият архангел Михаил, когато се препираше с дявола, не се осмели да произнесе срещу него хулна присъда, а рече: Господ да ти забрани за това, противнико. Такава именно ревност трябва да имат всички към Господа, своя Творец. Когато всеки стои в своето звание и в установеното си място, тогава ще се наслаждава на неизказана светлина и на божествена красота. Като не допускат в себе си никаква горделивост и никаква злоба, всички трябва да имат един стремеж и едно желание – с благост да спазват мястото си и което всеки от тях е определен да стои. Всички чудеса и благодеяния, извършени от тези двама велики архистратизи, са дар от Бога за човешкия род. За едни те са победа над противниците, а за други блага вест за радост на земните жители. Нито езикът може да изрече похвала за тях, нито умът е в състояние да ги възхвали така, както заслужават. Но колкото слаби да сме, трябва да постигнем поне онова, което е възможно за нас. Като възлагаме надеждата си на тях, нека изразим неизказаната им милост и застъпничество при всички изпитания и беди, които ни сполетяват. И така, чрез тези двама архистратизи, Господ изпълни с чудеса небесния свод и прекрасно украси земята. Чрез тях небесните воинства, които стоят трепетно на определените си места, биват запазвани. Чрез тях четирите страни на земята се пазят непоклатими. Чрез тях морската шир, по Божия повеля, не излиза от пределите си, а остава в определеното си място, без да се разлива. Чрез тях човешката природа остава невредима от каквато и да е страст. Чрез тях бесовските пълчища биват прогонвани и изчезват. Чрез тях идолската съблазън бе унищожена и с корен. Чрез тях светло украсените църкви правоверно и единогласно възнасят трисвятата песен към Бога. Чрез тях всяка ерест бе унищожена
и правоверието процъфтя, като украси с венец православните изповедници. Чрез тях всякакви беди и страдания се прегонват и болестите се изцеряват. Като се покланяме пред тях, нека единогласно, радостно и с похвала да възкликнем и кажем: радвай се, архистратиже Михаиле, който по достоинство си пръв воевода на безплътните сили. Радвай се, архистратиже Гаврииле, пръв благовестителю на всички радости. Радвайте се вие, единодушни и горещи застъпници за всички, които прибягват към вашата закрила, защото вие, дотичали в ада, струшихте веригите на смъртта, щупихте гробните ключове, благовестихте на жените мироносци и радостта за възкресението. Като преди това съкрушихте в гроба адските сили и извикахте: врати, повдигнете горните си прагове и ще влезе царят на славата. А те, вцепенени от страх и лежащи като мъртви, казваха: кой е този цар на славата? И пак тези двама велики архистратизи, заедно с безплътните сили, им говориха: могъщият и силният Господ, силният на война Господ, той е царят на славата. Те се явяват с бързина на светкавица навсякъде в служба на Бога, като съкрушават противниците и радват верните. Като се явиха в гроба, те пак показаха на учениците почета си към своя Господ. Единият седеше при главата, а другият при нозете, където беше лежало тялото на Господа Исуса, и казваха: защо търсите живия между мъртвите? Няма го тука, но възкръсна, както бе казал. Когато Господ се възнасяше на небето, те застанаха сред апостолската дружина и рекоха: мъже галилейци, защо стоите и гледате към небето? Този Исус, който се възнесе от вас на небето, той ще дойде пак по същия начин, както го видяхте да отива на небето. Така трябва и ние да оказваме чест на Господа Бога, нашия Творец. Чрез тях бе огрявана цялата вселена. Чрез тях пророците, изпълнени с духовна благодат, блестящо завършиха своето пророчество. Чрез тях патриарсите и всички праведници бяха блестящо украсени с венци. Чрез тях апостолите бяха украсени с венци и единогласно възнасяха към Бога трисвятата песен. Чрез тях множеството мъченици бяха обкичени с прекрасни венци. Чрез тях прославените архиереи се удостоиха с вечна радост. Чрез тях пустиножителите, след като умъртвиха житейските си страсти и сласти, завършиха своя жизнен път. Чрез тях последния ден и гробовете ще се отворят, и мъртвите тела, пробудени от техния пресвят глас, ще възкръснат. Чрез тях и отстъпникът дявол заедно със своите бесове ще бъде свързан и хвърлен във вечната тъмнина, от която по техните молитви дано ни избави нашият милостив Господ, на когото заедно с безначалния му Отец и пресветия, благ и животворящ Дух е слава сега и винаги и во веки веков. Амин.